Добро утро, Яна. Ние се намираме само на метри от место престъплението и към този момент, почти 24 часа след убийството, виждате, че на място тук има полицейски служители. А иначе по шумите застигат Петър Христов на точно на това място, на булеварда България в столицата, където се намира и сградата, в която е неговият офис. Към момента не е ясен стрелецът, не е намерено и оръжието, с което е извършено убийството. Това, което можем да кажем обаче, че според разследващите, вероятният убиец се е укривал в сторежът, който се намира само на метри и в съседство с сградата, в която е и офисът на Петър Христов. Иначе, както ви казах, не е ясен стрелецът, не е намерено и оръжието на убийството. Основният мотив за разстрела, по който работят службите, е свързан с бизнеса на Петър Христов. Кой е всъщност той? 49-годишният мъж започва своя бизнес в Велико Търново още през 90-те години на миналия век. Там са и основните фирми, в които има участие. Към днешен момент името на Христов се свързва с едно от най-големите млекопреработвателни предприятия у нас, но формално той не се води негов собствен. Убитият бизнесмен има и строителен бизнес. Фирмите, в които участва, изпълняват инфраструктурни обекти в общините от Великотърновска област, както и ремонта в центъра на Горна Оряховица и мащабен проект в Свищов. През лятото на миналата година Петър Христов приключва и строителството на депо за отпадъци, което обслужва 6 общини. Междувременно, заради зачестилите тежки престъпления, президентът Румен Радев свика на среща вътрешният министър Валентин Радев и главният секретар на МВР Младен Маринов. Пред тях държавният глава отправи препоръки за пропуски, свързани с издирването на лица у нас, които са извършили престъпления. Ето и подробностите.